даже аз имам документи, къде може да показвам, че вота си беше, не беше истински. Кажи, вика, да не случайно вие не сте ебал с някой италианец? Ние сме днеска Царево, Лозенец, такова, той е намерил заведение, намерил ресторант, хора да има, да мога сереш там вътре пред тех. Бягам и до кога бягам, чувам само, че влиза пак отново Ники Кънчка. Лео, къде ходиш? И аз, сега ще видиш! Я кажи сега ти там в това време, докато си бил с Зопо Бургас, тогава някъде ти решаваш да отидеш в Big Brother. Нали тогава? Защото ти като иде в Big Brother, каза, че си от Бургас. Как беше моето кастинг? Сега ще казвам моето кастинг. Аз си идвам на кастинга. 2005 година, Судзопол, четаме, търсиме за Big Brother, такива салбади. Тогава беше по телефона. Да. Да видите, аз искам да участвам, но моето български е малко развалено. И те вика, точно това ти търсим. Защо имаме дзиганин вътре и търсим развалено български. Вика, ако искате, се появите да правим кастинг. Отиваме в София и тогава аз не познавам никой. Ники Никол, Нико Тупарев. Чакай малко. Ти се записа за пари, за слава. Не, за какво? За реклама, за ресторан. За реклама, това за ресторан. Беше, да. Да. Защо при нас беше 6-7 година в Италия. Знам горе-долу как е. Да. И тогава отивам в София и тогава, като ти кажа, не познавам Ники Никол, Нико Тупарев, Тушев, така нататък. Да. Влизам вътре и те са били в една огромна маса към 10 човека. И, така наредени. Да, наредени и ти сядаш пред тя. И те почват, и това го знам, защото съм го направил в Италия този кастинг, че те провокират. Да, провокират. И почват да ти казват, добре, ти идваш тук в България, италианец, мислиш, може да е бей всеки една жена, нали? И аз викам, не, аз идвам, имам жена от Италия, не съм взели българка. Довел съм. И аз бързо, нали, отговоря на такива въпроси и ми вика, добре, ти знаеш какво ще стане, кога стане голям? И аз вика, да, станеш дебело. Известен. Да, не, аз викам, дебел, плешив, с мустаци. Типичен италианец. И те продължават да кажа, ме дразни, нали, такива работи, но ти, нали, знаеш, ти си от село, нали, си от Рома, Милано, да, и вика, да, по-добре, от, да, от село, по-добре, нали, като Бургас, викам, и също аз съм в Бургас, и така като тук в София. Не, такива работи и накрая явно те не усещат, че няма такава реакция, кое са кефята, нали? И дразни ми. И аз, нали, момчето ми вика, момче, тръгва, е, благодаря ти. И аз ставам, излизам до вратата, обаче на вратата има нещо, кой вика, не съм казали нищо, кой. Да. И аз само гледам, мога ли аз да дам един въпрос? И те само така, студено. Те, нали знаеш, говори, да. Говори. Знаеш, може ли един... тишина. Един въпрос. И те кажа, да. Може ли да давам въпрос на вас? И вика, да. Вие имате ли жена? И вика, да, ето я там. Той беше Нико Тупарев. Да. Ми вика, да. Тя е там, жената ми. Може да давам на нея въпроси, значи? И той само ме гледа, да, може. И отивам при нея и вика... Кажи, вика, да не случайно вие не сте еба с някой италианец. Тишината такова, да. Излизам и само виждам Деси, кой беше тази секретарка на те, да. Бяла, такова ме вика. Ти знаеш кой си говори? И затвори вратата, не? Да. Ти знаеш кой ти говори на продуцент, такова нещо е. Само се отвори вратата, той беше Нико, пак Нико, с ръката. Е, копеле, това беше много яка, да знаеш. Ние се видим и пак, да знаеш, такова нещо. Е, явно това беше провокацията. Провокацията си, да. Беше яка. Те търсят да, да не това си беше равен, последното, да. Нещо, което трябва да я, да я върнем, разбираш ли? Значи, предложил си на жена му на Нико Тупарев да я бе италианец. Не, питал не съм предложил. Е, вика, да, те, да, много те, дразни италианци. Италианци, да. Накрай вие... Тебе, бабо, явно нещо стана с някои италианци, толкова много да, дразните. Да. Тогава те са ме формирали като човек, щастлив италианец. Нали? Да, ти, образът. Да, да, аз бях на второто място, след Миро, кой спечели. И просто тогава хората наистина са го преценили много на добро. И даже аз имаме документи, къде може да показваме, че вот си беше... Истински. Не беше истински и даже да, имам така възможността да направя скандали. Искаш да кажеш, че си победил Миро. Значи, имаме... Мир на пръхъм, че го споменавам. Да, на злетия ден имаме интервю пре нова телевизия, къде отиваме пре телевизия да показваме, да си показваме. Нали? Първо финалист, първото място и второто място. Аз бях на втория ден, отиваме и преди да влизаме, хората, кои там са ми поканали, ми каза, имаме дука документи, да ти показваме от... Че е телефони, че всичко е обратно. Иска да прави скандала, аз викам не, не искам да го направя. Но там имаше много хубава история. Страхотна история, за съжаление. С Миро и хубавата, да, Елена. Има цялата такова, и да. Мъро. Мъро ли беше? Мъро, да. Мъро взе гаджето на Миро,
Тази Елена. Да, една такова беше... стана, една история такова. Да, ти беше в този сезон. Това беше страшно приключение този сезон. Това, което ми направи впечатление в Big Brother, че се пуши вътре. Това за мен беше доста тежко. Да. Ма то вие не сте имали нищо в тази къща, камо ли по-да пуши? Еме, сигара, ама ти знаеш как събира? А, това трябва да ти го казвам. Те няма пари и накрая, нали, фърли сигара понякога. Фасове. Да. Има един момент, къде аз никога не съм чистил в къща, каза реши и аз да показвам, че чисти всичко. И почва всички, да чисти всичките фасове. И такива работи. Не трябва пипаш фасовете. Не трябва да пипа. На злетия ден Big Brother не дава пари. Иван има тогава. Помниш го, Иван и вика, добре, че ние имаме фазове от цигари. И аз само гледам и вика, ти си ги свърлил. Имах те. Белео. Вика, еми аз чисти всичко. Ванката, после станахме приятели с Ванката. Той също идваше дарите с нас, помниш? Да, да. И тогава аз съм фърли всичките фанове. Те са полудяват. Аз не знаеш, че толкова е наркотик. Това на нещо, хората полудяват. Ти си бил два пъти в Брадър. Да. Един път си бил в Биг Брадър. И All Stars. А? И All Stars. И един път в All Stars. Да. Първият път стана, втори път кой стана? Втори път. Знаеш ли са, големият майтап в нашата компания, че ние... Аз, Лео, Део, Играта и Лъчето. Аз, Лео и Део сме били в Big Brother. И аз влизам в Big Brother. Помня. Вратата. Стигам до вратата, брат. Ще влезна в Big Brother. И какво виждам на вратата? Знаеш какво виждам на вратата? Зад камерите, зад охраните, на вратата. Познайте. Лео! Хайде, купеле, мала факанао! И сами, успех тото цома, факанао! Последният човек, който видях, значи първо видях Лъчето, прегърнахме съчало Лъчето, завих, излезнах зад камери, зад всичко, Лео, ма факанао! Тото цо! Лео му изпрати в къщата на Big Brother. И кой го спечели? Аз го... Поне да го казаш, бате, половина е половина. Аз го спечелих, да. Аз го спечелих, излизам от къщата и Лео вика, аз съм ти малко сърдит. Викам, що е, Лео? Що да викам, майка му стара? Вие и Део влизате по един път, ставате първи, аз влизам два пъти, се втори. Вика, се не мога го спечела. Третия път ще го спечела, тото. Третия път ще го спечела. Не, пак е второто място, сигурно. Пак сигурно ще станеш втори. Ще ириш, това е. Втори път, кой сгуби? Златка? Сладка, не, да, да, да. Златка. Сладка. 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 Загуби от Златка втория път, първият път от Миро. А те, да. Абе, приключенец си ти. Биг Брадъра страшен. Ама ни помага, елемент. Да. Той е втори път, ми помагат, защо са родини децата. Да. И поне месец и половина се спава. Един месец се спава. Викаш, абе, по-малко. Да. Втори път, как се навива? Навива се пари. За пари, пари. Нещо, да. Да. Тогава да, кулове да. Са били пари и знам, че отива на санаториум. Да, ще има полежиш. Да, готви. Да, аз това си викам, само единствено, кога съм влизал, също ми направи такова впечатление, викам, или аз съм луд, или всички другите са луди. Защо нещо не е нормално. Да. Си известни. Са били с известни, кои, да, това малко е по-различно. Да. Трябва да внимаваш как говориш, знай, че те са малко по-позиори, нали, така. Да, да. И тогава, нали, викам, добре, Лео, виж, това ти е работа. Ти си платил, всеки точно. Ден вземеш по толкова и седиш тук, направиш това нещо. Ми направи впечатление един път за бележката от Ника Кънчев, кой нали, на живо вика, ти Лео, на почивка ли си там, че не си показваш? И аз нали, да. Казвам, да, за парички съм тук, на живо съм го казал и това да. Нещо. Обаче усещам, че това нещо е под сценарий. Нали? Някой да ти каза, да. Кажи това да го мотивираш малко. Точно така, да го издразни. Но... Да. И при мен имаш същия случай. Така ли? При мен имаш същия случай. Аз там втората седмица казах, а е майната ви на всички тук. Лягам да спа. Той идея така каза. Нали? Да. Легна. Е, това ти е грешката. Ти не си го казал. Виж, ние двамата с Дел скачахме на бой, картихме къщата и спечелихме. Ти. Е, така трябва да се скати. А ти спиш. И аз казах майната ви на всички. Легнах две седмици, спах като пор. И тогава пак така беше. Ники Кънчев му провокира и те ме номинираха, че само спър, че лежа. Викам, а кой правя съм на санаториум? Аз съм взел парите. Да, това си. Аз съм тук на почивка. И тогава голямо ръчкане, ръчкане, ръчкане. Тото събуди се. И накрая се събудих.